Гледай сега, брат, как ще направя овесени палачинки. С овес, белтък, канела. Вземи яйцата. Чукаме. Тук трябва да падне белтъка. Тук слагаме жълтъка. Чурупката на хартийката. Чукаме второто яйце. Пак така. Тук трябва да падне белтъка. Тук трябва да отиде жълтъка. Така. Тук една чурупка е паднала. Махаме я. Сега в белтъка взимаме овес. Това е овес. Ето, овес. Е така на око. Горе-долу 2 ложици да станат. Ето е така. 2 супени ложици горе-долу овес. И го бъркаме. Обаче слагаме малко канела. Това е канела за изгаряне на мазнините. Е така ръсваме леко канела. Така. Сега тази смес я бъркаме. Жълтъците вече не трябват. Овеса не ни трябва и той вече. Просто бъркаме тази смес. Трябва да стане смес като за палачинки. Само че белтък и овес и канела. Това представлява. Така бъркаме много хубаво. Сега ще виж какво ще се получи. Тук ще спра, като я разбъркам хубаво, после ще я покажа. Ето, брата, е така. Продължаваме да бъркаме. Ето, това трябва да се получи. Като кашичка. Това е сместа за палачинката. Сега ще покажа как я правя на тигана. Сега, брат, готови сме с сместа. Капваме в тигана една капка олио. Гледай, е толкова. Повече ни трябва. И с тази хартийка, прави така. Е така, намазваме дъното на тигана. Сега ръка си е малко трудно да ти покажа, ама трябва да се получи така. Намазен тиган. Не е мазен, просто леко мазен. Да не залепне, нали, това нещо. След което... Сега не знам сега дали така ще се види. Като я правя сместа, като я слагам, сега ще ти покажа. Така, пак е леко вече е така набъбнало лекичко. Вижда се. Сега какво правя? Тигана проверявам дали е загрял. И като е загрял е така лекичко изсипвам. Гледай сега, брат, как я правя обаче тук. Сега, за да не стане така като топка, е така леко я разстиламе, така. Е така, брат, е така. Е така, виж, е така, лекичко. И това представлява овесената палачинка в тигана. Сега я чакаме да се изпече отдолу. Така, сега ще взема една работа. Това да взема и това ще обърне. Сега чакаме да стане. Сега като ти обръщам, пак ще ти пусна, чакай. Ето, брат, вече е готово за обръщане. Ето така, леко е надиган. Не е залепнала, това е добре. Фащаме, е така е фащам. И обръщаме така, ето. Това се искаш. Ето така. Сега трябва да изчакаме хубаво да се изпече. С малко пак ще обърна, пак ще поча клипа. Гледай как се надубра, тейко остава. Виж, тук има и баница. Ама, не че не е хапнах по едно-две парчета, хапнах, ама това ще ми е изкуската. Сега тук леко трябва да разлепим. Тя да се разлепи лесно, виж. Цък.
цък, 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 цък. Ето, цък, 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 цък. Ето, готово е. Сега я обръщам така. Оп, ето е палачинката. Това е палачинката. Сега взема една чиния. Чакай малко, седи така. Взех чинийка. Ето е палачинката, брат. И това е готовата палачинка, ето. 2 белтъка, овес, 2 супени лъжици. И утре тук мисля да изложа един цял банан и да залея тук отгоре с мед. И това ще ми е закуската за утре.